Добре дошли в канала на Perfect Auto, където ви показваме най-добрите коли и най-добрите ревюта. Днес ще ви представим това Audi A7 S-Line от 2018 година. Колата е на 100 000 км и струва 98 600 лева. Под капака имаме 3 литров V6 TDI с 286 коня и 600 Нм. От 0 до 100 прави за солидните 6 секунди и бих казал, че този двигател е доста икономичен за мощността си и също така е доста здрав. Както забелязвате, имаме и огромни джанти, 21 инчове, черни, уникална джанта. Както може да забележите, отзад колата е толкова прекрасна, колкото и отпред. Имате една уникална анимация, когато всеки път включите автомобила на контакт. Целият стоп светва по един уникален начин и може да забележите този Rear Diffuser тук, който е заради S-Line пакета и тези 4 уникални аспека. Сега нека да видим пространството отзад в багажника. Естествено имате автоматично отваряне и автоматично затваряне, ето тук тези две бутона. Отзад багажника е, меко казано, огромен, 535 литра, лесно може да се побере два пъти, пак аз не съм много мънчък. Имате си тук мрежички, отдолу си имате пространство за резервната гума, отстрани имате мрежички, тук имате 12 волтов контакт. Да влезем и малко вътре да видим как е обстановката. Отваряме и виждаме пищната черна кожа на Audi. Този модел е с 8 скоростна автоматична трансмисия. Така, да седнем. Само като седна и усещам колко е меко, колко е луксозно. Колата е уникална. Имате пространство тук, жабка, където шефа оставя някакви работи. Както забелявате, тук всичко е тъчскрин. Климатика е направен много добре. Можете да си го увеличавате, може да си го намаляте. Самата конзола е стабилна, няма никакво поклащане. Всичко е направено много луксозно. Аз се повтарям малко, но колата наистина е уникална. Отвътре имате си масаж на седалките за топляне, охлаждане. Колата е изпълнена до последната точност. Навигация си имате съответно. И нещо интересно за този автомобил, има звукови команди, които са в интересен си са много точни. Даже бих могъл да ги изпробвам сега. Please set the temperature to 23 degrees. I'll lower the temperature to 23 degrees. Доста добре бих казал. Разбира ви, въпреки моя развален английски, така че да, колата е доста просторна отпред, нека да се разположим и отзад. Така, сядаме и отзад, където е доста широко, няма да ви лъжа, седалките също са много удобни, имате и много добра поставка за глава отзад, много е удобна. Имате съответно два USB канала и тук имате панелче за климатика и отзад съответно, което е супер яко. Се го настроивате, отопление на седалките, отдухване, всичко си е както трябва, баварците си знаят. Ако искате да притежавате този ярко-червен звяр, може да заповядате на улица Цар Служител 227 Варна, чакаме ви.